Егел Сайк, школа по приложна социология на правото, курсове по съвременни проблеми на приложната социология на правото. Нашите курсове в този раздел са свързани с най-важните проблеми на съвременните общества. Едно от тях е съвременното робство. Робството не е нещо, което се случва само на другите. Нашите курсове ще ви покажат колко общо има това с най-често срещаните ежедневни проблеми. Адвокатите и социалните изследователи ще получат от нашите курсове общата социологическа перспектива, без която понякога губят целенасочеността на иначе перфектно свършената си работа. В този раздел ние анализирайте ролята на закона и политическата преценка за увековечаването на съвременното робство. Разгледайте обществените структури и динамиката на властта, допринасящи за съвременното робство. Оценявайте стратегии и интервенции за справяне с съвременното робство от социологическа и правна гледна точка. Участвайте в критични дискусии относно етичните последици и последиците за човешките права от съвременното робство. Разбиране на ролята на вземането на политически решения в борбата срещу съвременното робство. Въздействие на политиките, законодателството и правителствените реакции върху справянето с робството. Казус: политическа воля и предизвикателства в борбата срещу съвременното робство. Анализ на социално-икономическите фактори, допринасящи за уязвимостта към съвременното робство. Междусекторност и въздействието на обществените структури върху податливостта към робство. Социологически анализ на нарушенията на човешките права, присъщи на съвременното робство. Етични съображения и човешко достоинство в борбата срещу съвременното робство. Ролята на правоприлагащите органи в борбата срещу съвременното робство. Социологически перспективи за пола, расата и съвременното робство. Социологическите измерения на инсорсинга и аутсорсинга на труда, като се изследват сложностите, въздействията и социалната динамика, свързани с променящите се модели на разпределение на работата в рамките на и извън националните граници. Връзката между модерното робство, неефективното правоприлагане и популистките призиви за алтернативна улична демокрация за справяне с обществените проблеми. Социологически анализ на опита на маргинализираните групи в популисткото правоприлагане. Шоу-процесите като политически спектакъл в съвременен контекст. Егел Сайк, школа по приложна социология на правото, курсове по съвременни проблеми на приложната социология на правото.